Да, вообще. Сега се прибирам и вижте какво има на вратата. Какво сме си поставили. Моля да спазвате часовете, за да че ни купони в студентски град. Ти какво сме оставили на вратата? Аз ще го обърна, ще напиша, ай, един път са има рожден човек. Според вас колко пари са дали на Бул за тази машина? Нека го питаме студентите. Според теб колко пари са дали? 1000 лева. А колко пари са дали според теб? Еми, поне към 1000 и нещо лева. 2000. Не, 2000. Нищо? Да, 3000 е добро число. Достатъчно много. Брат, 8K. 8? То спе. Бате, 3,5. Ще са дали? Аз казвам над Зарко 9K казвам. 9K? И това колко сте? И колко е? 1600 лева. Базар БГ. 1600 лева. Да. Значи... 1600 лева, бахте. Мако смотиваш е много скоро. Така не че... знам. Аз трябвам ли ти? Айде, Маугли! Чакай. Кажи мяу мяу! Говорите си! Айде, говорите си! Притеснявам се в момента! Малко уринира! Тъмнел, Охо, айде! Айде! Готвим техниката, обсъждаме сценария, разкадровката, тук съм с колегите, защото ще снимаме предаването за набол, всъщност скетчовете. За набол предаването. Начало! Ето режисьора. Опа. Колко са сладки, бе. Гледайте ги, бе. Гледайте колко са сладки. Ау. Вижте го. Вижте го, това са най-готини. Виж като поп си, брат, със те. Вижте какво сте? Най-доброто му каше. Вижте ръцете. Камерата направи. Равничко ли да бъде или искаши го да правим? Ох, добре, сега отиваме на последното партие. Надявам се не е, но на последното партие за тази година. Наистина се надявам да не е така. И съм с Google Maps, защото не съм от тук. И внимавам да не се загубя, защото нямам идея как да отида там. Така че, тъй като ако последваше последното партие, предлагам да избухнем. Всичко е 6, всичко е 6, всичко ми е 6. Ей, селютка, дире селютка, меша си капито с 2 литра водка. Пасни си рока, сипам си рока и си топя със злобата. Никога не си затопа, спасиба, донеси пиячка, спасима. Фасима, мързима, да мина, въртима. Главата ми като рулетка, спира на зелено, маснува в сметка. Тя искаше гадже с плочки, намери си мутра с коремче. Мама родима с гинтата в джоба и вика ми монка, бе стой си ергенче. Аз ще викам мамо, даме лева само, даме се да пия, да пея, да цъка мамбо. Давай, взяме го. Матко! Аз ли си чекам? Айсберг! С 1,8 почти, смисъл 130 коня, как е да те догоня? Без кардана на проблем. Да. Ау. Кога ще за? Скоро. Добре. И след дивия купон продължаваме снимките в 6 часа сутринта. Тук се гримират, оправят прически. Е, това е Teamwork, baby. Много силно. Но убиваме ги. Лапай. Да лапа? Вау! Кабрат, кабра ли го казвам? Късмет на нашите актьори заваля сняг. Как се чувствате от този факт, че трябва да се снимате голи? Добре, не съм се
Това, това а, сега мейкинг ли е ли за влога ви? За влога, бе, маняк. Не разбирали? Да. Изпробвани ли сте от това, че заваля сняг? От дефекта ще направим ефект. Само че сцената, която снимаме е май месец. Май месец е, виж какъв май. Да, така е. 2020. Абсолютно, да. Тя е абсолютно жена. Септември. Това беше влога. Надявам се ви е харесал. Харесайте, се абонирайте и споделете. Айде да направим 100 000 харесвания на този клип. Що не? Или просто 100? Да, толкова е зле положението. Коментирайте отдолу нещо напълно рандъм, ако сте стигнали до тук. И да кажа, ще си го знаем. Аз и ти, маняк. Направете го. Направи го. Това, това ще е всичко, което искам от вас. Не е много. Съвсем мъничко е. Напълно безплатно е. Естествено, абонирайте се за шипания канал. Ако молюто... Ей, бро. Моля те, аре, аре да почнеш да го рекомендваш, нали? В смисъл, нали сме павери, нали? А пък с вас причакам. Ще се видим съвсем скоро. Там една дискотеката духа за два лева. Да не пие вода, каза ми, то порадева. Мараба, най-ми е криво, най-ми е болно. Като ме почерпят с безалкохолно.